Коста на майка! Хеле, братче! Да ви разкажа тук две случки, майка. Днеска, както ви казах преди доста време, една позната удари колата в София. Дадаха я, братче, на автосервис. Трябваше да сменете един калник. И сега, след 5 месеца поправяне, разбира се, в държавен сервис, и върнаха колата. Трябваше да плаща, разбира се, пълно автокаско. Трябваше да се плаща лизинга, майка, в продължение на 5 месеца. Върнаха колата и за 8 часа колата пак се развали. Сменяли някакви амортисьори, сменяли калника, ни завъртяли гайките, врачи, едно тракани, мракани. Отзаде мигачите, врачи, и те ни са свързани. И си викам, врачи, гледай за какво става дума в тази любима, любима българика. Така, но да ви кажа, знаете, частните сервизи си вършат работа, хората отиват, вършат майстори, кой ги прави колите в гаража, кой ги прави пред блока. Само, обаче, в държавните автосервиси отиват там, бачкат на заплата, дават им там някакви 7-8 стелея майка и ей виж, 6 месеца майка не мога да сменят един калник, не мога да завъртят и ни гайки. Ко правим бе, хора? Ко правим бе, майка? И на той отгоре, даже като се взимала колата, са искали още 540 лея. Ма викам, а какви 540 лея? Аз плащам пълно автокаско, трябва за застрахователната компания да ви дава. А, ми те, вика, не стигнаха. А, не стигнаха, ама двама-трима от сервиза да разделят по 200-300 лея за коледните празници. Ех та България, майка! Ех та България! Така, от друга гледна точка, днеска говоря с един мой авер. Вика, господин президент, вика, имам оферта за тебе. Викам, какво става, майка? Вика, беройци, вика, ги продават. Викам, какво стана? Еми, няма, вика, вече няма тецо и няма мецо и майка. Вади тук парата, фърля някой биткоин да ги купуваме. Викам, колко пари искат? 5 милиона. А, викам, това са джобни пари, 5 милиона. Обаче, викам, колко купуваме за тези 5 милиона? Има ли печалба? Аз не инвестирам в бизнес, където губят пари. Разберете ли за какво става дума? Това няма как да стане при мене. Колко купувам за тези 5 милиона, братче? Играем с футболисти, пускат ми футболисти, Камбуров на 40 години станал, да ми вкарва там голове. Ме, майка, къде са младите момчета, бе? Дайте ми, кажете, ето, господин президент, 5 милиона купуваш бизнеса, купуваш берое, обаче имаме тук 19 годишен, 23 годишен, вкарват 15 гола на сезон. Че ще звънна на моя приятел Мило и ще го продадем някъде. Агента на Абрахимович. Ще вземем някой друг милион. Ама то 40 годишния, къде да го продавам, бе, майка? Къде да го продавам, той момче? Някой моля ми обясни. Няма план на действия, майка. Знаете, в футбола България пари не се правят. Аз ги познавам 4-5 човека, където са собственици на отбори. Единствената цел, са взимат отбор, да не се плаща данъци. Ама това е друга тема, която няма да ви обяснявам сега на този лайф. Така. След броени 2 часа, както казах на всички мои студенти и на всички хора, които се занимават с крипто в Испания, Германия, Франция, знаете, от целия свят говоря с хора. След 2 часа ще има, скриншот, в който ще раздават над 1 милиард долара на 20 януари. А! Костана е, майка, на базата на моята турба с XRP и с Solus, очаквам да взема 12-15 бона. Ей те от вятъра, защото съм инвестирал в тия компании. Аха, майка! Майка, ко прем, бе? Ко прем? Ба, държавата дай ли ви на вас 15 бона, бе? Ами сега тия новите, да новите ви дадат. Чух, че там дали по 75 лия на вакцинирани дядовци и баби. Ко прем, бе, хора? Я се събудете малко, бе. Слушайте това, което ви го казвам, бе. Защото няма кой да ви го каже. Няма друг кой да ви ги покаже тия неща. И живота има два варианта, майка. Вие си избирате. Или вършиш трудни неща, за да имаш лесен живот. Или по цял ден се чуеш по корема, вършиш лесна работа и имаш труден живот. Това е опцията. И също така, броени дни, майка. Броени дни остават до 2022 година. Пожелавам ви една приятна година. Пожелавам на много от вас да станат криптомилионери, като митко президента, защото майка биткоина ще излита 500 000 в следващите 2-3 години. И разбира се, много от ауткоините, които аз ви казах,
и те ще изгърмят. Просто трябва търпение. Трябва търпение. Рома не е построена за един ден. Както знаете, и България не е построена за един ден. Отнема време, за да бъдем велики. Айди, майка, оставям ва и сега отивам тук да отчупа една питка, че било бъдни вечер. Айде, ма! Целувам ви, 2022 година да бъде най-успешна за вас. И ако не инвестирате, по-добре подайте някъде в някоя друга компания да бачите. С 800 лева трудно се живее.